истинският ментор. Какво е ментор? Менторът е някой с огромен опит или уникален талант, който е готов да споделя с теб редовно. Нито алчен, нито егоистичен. Който е готов да споделя с теб редовно. Нищо не е твърде голямо или твърде малко. Без значение колко е малко. Той е готов да даде от него. Не, това нещо е твърде малко. Не. Защото иска да вижда хората да успяват в живота си.